Това кръстовище е много кошмарно. Местните, които са си тук от двете съседните села, знаят, че го приближават и си знаят, че трябва да намалят. Обаче, когато е човек, който не е от региона, не познава кръстовището, пътят е идеално прав. И по нищо през нощта ни подсказва, че да пресичаш толкова главен път, който е с много интензивно движение. И често се случват инциденти, които, за съжаление, има и загинали. Знаците. Пишем първи номер. Инспекционен лист номер 1. Пътен знак номер 1. Вид. В26 ли беше? В26. В26-50. 26 коби 50. И В24. Плюс В24. Мерим до ръба на настилката. 133. Крушев, ела с другата рулетка да измерим до маркировката, до външната част на маркировката. До маркировката. Тук границата на платното е при маркировката. Още малко назад, да, 1,20 м. Добре. Година и месец на производство. Горе първият ни пътен знак е 2020 година. Клас Х инженер ера 2. Долния Без. Липсва. силно корозирал. 70. Долу 60. Така. Аз приемаме това за банкет. Тази точка. До ръба, нали? 120. Тук според вас канавка има ли? Няма канавка. Сега, по европейска норма 13.036.1.2010 извършваме един от тестовете за съпротивление на хлъзгане. Така, първото нещо, което правим. В ето това нещо сипваме ето 25 мл перли, специални перли. Изсипваме ги леко. След това с този тампон, без да се натиска, с кръгови движения, перлите се разстилат върху. Докато спре да поглъща. Така, това нещо се прави докато пясъка изчезне, докато спре да прониква в настилката буквално. И колкото по-голямо крепчето е, толкова по-слабо. Това означава, че много малко, това проникването е много малко. Така, с тази линия, която е калибрирана, се прави измерване. 321, така сега. 333, 290. И дай сега на третото. 332. Това е при път за В26 ли? В24 и В26. Аз предлагам да измерим широчината на платното за движение, за да знаем. Дайте дългата рулетка. 7 метра и 10. На ръба на платното се наблюдава обаче на настилката, виж, почнала е ерозия. Уред Sarsis T2 Go, шведско производство. Общо взето така съвременен уред за измерване на съпротивлението на хлъзгане. Първия в България, да не кажем и на Балканския полуостров. В Европа широко се използват. Тук в нашите ширини това е първия, който ни успяхме да докараме. Как работи уреда? Ето това нещо, което прилича на пръскачка за лозе. Това нещо е пълно с вода. Абсолютно равномерно то подава чрез ето този маркуч вода към уреда и уреда навлажнява настилката, за да измериме при мокра настилка. Има гюзи отпред, които ще видите като се задейства как пръскат вода. Така, започва измерването, даваш, вървиш, давай. Общо взето в края на
проверката, която извършихме на това кръстовище, на което много често стават тежки пътно-транспортни происшествия. Това е един от участъците с концентрация на ПТП. Констатирахме така доста обичайни неща, като понижено съпротивление при плъзване на настилката, пътна маркировка, която вече е в края на експлоатационния живот, т.е. тя трябва да бъде подменена, много стари пътни знаци от 2006 година, което означава, че знаците са на 20 години, непременно трябва да бъдат подменени. Откоси, липса на добро отводняване, откоси целите в трева, вече имаме ерозия по ръба на настилката. Имаме едно кръстовище оформено тук за крайпътни отбивки обекти, което също доста голяма опасност създава, но най-големият проблем на това кръстовище, което с колегите обсъдихме, е факта, че общо взето шофьорите много често не осъзнават, че приближават към кръстовище. Пътят е много натоварен, между другото преминават непрекъснато тежкотоварни камиони, въпреки че е третокласен, и се наблюдават и типичните за това нещо проблеми, като така нареченото странично изтласкване или още на народен език коловози, които са се образували. Така че, както винаги, ще напишем доклад, ще дадем препоръки, каквото преценят от Агенция Пътна инфраструктура.